Добър вечер, господин Марковски. Добър ден. Много предстои да се говори за тази кампания, която наистина за един час нощи се промени кардинално. Какво според вас се променя? Кое е важното? Важното е, че всички опорни точки, които бяха използвани до момента от кампанията на кандидат-президента Тръмп, изведнъж увисват и се оказват ненужни. Другото важно нещо е големият ентусиазъм, с който бе посрещнато предложението на президента Байден Камала Харис да бъде следващия номиниран за президент кандидат от Демократическата партия. За по-малко от 24 часа, откакто излезе това съобщение, мисля, че последните данни бяха 82-3 милиона долара, които демократите са събрали за кампанията на Камала Харис вече, тъй като тя формално кампанията на президента Байден вече не съществува. Има кампания на кандидатката, вероятната кандидатка за президент Камала Харис. Какво ще стане с парите, които са събрани? Защото веднага излезе и този въпрос. Тези пари остават, те се събират тъй или иначе от кампанията за която се, нали, кандидат-президентската двойка беше Байден-Харис. И ако Харис бъде избрана, по всичко личи, че тя ще бъде избрана, тъй като всички делегати, които до момента бяха избрани да гласуват за Байден, почти всички от тях, 90% някъде, казват, че подкрепят Харис, което е напълно достатъчно, за да бъде тя кандидата на демократите. Разбира се, възможно е да се появят 1-2 души, които да кажат, че те искат да участват в някакъв процес на номинации, и твърде възможно да има някакъв такъв формален процес, но не и ако се окаже, че достатъчен брой делегати на Конгреса са изявили желанието си да подкрепят Харис. Между другото, малко подробност, която не е известна в България, мисля, е, че всъщност членовете на Конгреса, на който ще се обяви кандидата за президент на демократите, както и на републиканците, между другото, не са обвързани с гласуването, което се случва в щатите. Тоест, те имат пълното право да гласуват за когото си поискат на Конгреса на съответно демократите, който предстои. Казахме, че всъщност, когато преди само за една седмица, колко много неща се промениха в Съединените щати. Първо, разбира се, оцеляването на Доналд Тръмп при този опит за убийство. Една седмица по-късно уж нещо, което беше очаквано, но пак прозвуча като гръм. Какво променя това за Тръмп като кампания? За Тръмп големия проблем вече става възрастта. Ако до момента той можеше да говори, че Байден е възрастен, не разбира с какво се занимава и така нататък, сега изведнъж се оказва, че срещу себе си има човек, който е 20-тина години по-млад от него. При това жена, чернокожа, с азиатски происход, която освен всичко друго е и бивш прокурор. Тръмп е настоящ обявен за престъпник от решение на съдебни заседатели в Нью-Йорк. Така че голямата битка ще бъде как той ще се опита да представи Харис като нещо, като кандидат, който не е достоен да бъде подкрепен. Ще бъде наистина интересно да се види дали обичайните му атаки ще се окажат недостатъчни. Обаче трябва във всички случаи да бъде отбелязано и това, че тази реч, която произнесе Тръмп, и както той самия каза в началото на Републиканската конвенция, е различна. Този досек на Тръмп със съдбата, с Бога, оцеляването му, направи ли го така по-диалогичен? Някои казаха, че може би дори някакъв катарзис е изживял, или? Не, катарзисът беше в първите 15-ти на минути от неговата реч, след което нещата се върнаха в обичайното си русло, за всичко са виновни демократите, те ме преследват и така нататък. Отново беше засегнат въпроса с резултата от изборите 2020 година. Тема, която отдавна е решена. Тръмп не използва случая да се хвали как е успял да отмени решението на Върховния съд, с което абортите в САЩ бяха разрешени и сега всъщност вече не са разрешени на федерално ниво. Така че тук има места, които в неговото желание да се покаже като различен, действително трябва около 15-20 минути. А цялата реч беше над час и половина. Благодаря ви, но не и преди да кажете какво би променила в Съединените щати. Каква е политиката, посланията на Камала Харис? Това те първо ще разберем, защото като вице-президент тя всъщност реално не е имала свои послания. Нейните послания бяха посланията на Байден.
Трябва да се признаем обаче и нещо друго, което също е аргумент за нейната кандидатура. Байден има сериозни достижения в законодателната област. Приемането на закона за чиповете, инфраструктурния закон, с който се наливат огромно количество пари за развитие на инфраструктурата в Америка. Тези постижения ще бъдат постижения и на Харис. И ако тя стъпи върху тях, е твърде възможно да успее да убеди онази малка част от американските избиратели, които всъщност решават изборите в 5-6 щата. И накрая, тъй като я видяхме за секунди до военните, има ли различия в нейните позиции, това, което е говорила по международните въпроси, защото е ясно за Близки изток, но да не влизаме в подробности утре за това с Поп Тодорова. Но погледнато отгоре... Значи нейната позиция в Америка на външната политика не се отдава особено значение в периода на предизборната кампания. Нейната политика е много по-различна от тази на Тръмп и на Джей Ди Ванс, неговия кандидат за вице-президент. Всъщност ще бъде интересно да видим и кой ще бъде нейният кандидат за вице-президент. Но без подкрепата на САЩ за Украина в агресивната война, която и обяви Русия преди 2 години и половина вече, ще има големи проблеми за цяла Европа, включително и за България. Така че ще видим какво ще се случи. Много е трудно да се предскаже. Показателно обаче, че понеже преди малко показахте и президента Зеленски на кадрите, че той се чу с Доналд Тръмп и отново, нали, говориха за това, че е необходимо да се постигнат някакво примирие. Какво ще бъде той и при какви условия, това ще бъде много различно, ако следващия президент е Камала Харис, сравнена с Доналд Трамп.